Медитация на сърцата близнаци. Нека призовем за божествена благословия. Към Върховния Бог, към Божествения Баща, Божествената Майка, към моя духовен учител, към всички духовни учители, към моята висша душа, към Божествената ми същност. Към Махатма Чуакок Суи, Бодисатва Мейлинг, към всички свети учители, всички светци, свети ангели, духовни помощници и всички велики същества. Благодарим ви за вашето божествено ръководство, божествена помощ и защита. Благодарим за божествената любов, за сладостта, за просветлението, за божественото единство и божествените благословии. Благодарим с пълна вяра. Допрете езика си до небцето. Припомнете си едно щастливо събитие. Дайте си време. Преживейте отново невероятното усещане на сладост, нежност и любов. Вие се усмихвате. Вие сте изпълнени с любов и щастие. Много нежно и любящо се усмихнете на сърдечната си чакра. Кажете думи на любов и сладост на вашето сърце. Нежно и любящо се усмихнете на вашата сърдечна чакра. Вашата сърдечна чакра е същество от любов. Изчакайте за отговор. Усетете любовта и щастието. Припомнете си друго щастливо събитие. Преживейте отново това щастливо събитие. Можете ли да усетите вашия сърдечен център да ви отговаря с любов, с радост и блаженство? Усещането е фантастично. Усмихнете се на вашата коронна чакра. Вашата коронна чакра е същество от божествена любов. Кажете думи на любов на това същество от божествена любов. Любящо и нежно се усмихнете на коронната си чакра. Изчакайте за отговор. Можете ли да усетите коронната си чакра да ви отговаря с божествена любов и сладост? Ще благословим земята с любяща доброта. Много нежно докоснете сърдечната си чакра с лявата ръка. Дигнете дланите си на нивото на гръдния кош, обърнати навън. Представете си земята пред вас с размера на малка топка. Осъзнайте сърдечната си чакра и тихо повтаряйте. Господи, направи ме инструмент на Твоя мир. Позволете си да бъдете канал на Божествения мир. Усетете мира във вас. И благословете земята с мир. Усетете мира във вас. И излъчете този мир към земята. Усетете мира във вас. И го споделете с земята пред вас. Където има омраза, нека посявам любов. Усетете любовта във вас. Усетете вътрешния мир. Усетете сладостта във вас. Позволете си да бъдете канал на божествена любов и сладост. Представете си розова светлина да се излъчва от вашата сърдечна чакра. Да минава през дланите ви и да отива към земята пред вас. Благословете цялата земя, всеки човек, всяко същество, с любов и сладост. Където има нараняване, нека има опрощение. Позволете си да бъдете канал на одобряване и божествен мир.
Благословете земята с дух на разбиране, хармония и мир. Където има отчаяние, нека има надежда. Където има съмнение, нека има вяра. Позволете си да бъдете канал на Божествената надежда и вяра. Благословете цялата земя с надежда и вяра. Благословете хората, които преживяват трудно време. Благословете ги с Божествена сила. Тихо им кажете, вие можете да се справите. Вие сте благословени с надежда и вяра, с Божествена любов, с Божествена сила. Където има тъмнина, нека бъде светлина. Където има тъга, нека бъде радост. Позволете си да бъдете канал на Божествената светлина и радост. Благословете малката земя пред вас със светлина и радост, особено хората, които са тъжни, които са депресирани, хората, които преживяват болка. Благословете ги с Божествена светлина, с Божествена сила. Благословени да бъдат всички. Осъзнайте коронна чакра. Представете си малката земя пред вас и тихо повтаряйте. От сърцето на Бога, нека цялата земя бъде благословена с любяща доброта. Позволете си да бъдете канал на Божествена любов и доброта. Представете си златна светлина да се излъчва от вашите длани към малката земя пред вас. Благославяйте земята с любяща доброта, с хармония и божествен мир. Нека цялата земя бъде благословена с голяма радост и щастие. Усетете божествена радост и щастие. Позволете си да бъдете канал на божествената радост и щастие. И споделете тази радост и щастие с цялата земя. Нека цялата земя бъде благословена с разбиране, с хармония и божествен мир, с добра воля и волята да се прави добро. Благословени да са всички. Осъзнавайте едновременно сърдечна чакра и коронна чакра. Дишайте дълбоко. Осъзнайте цялото тяло и издишайте бавно. Отново осъзнайте сърдечна и коронна чакра. Дишайте бавно и дълбоко. Задръжте дишането. Осъзнайте цялото тяло и бавно издишайте. Можете ли да усетите цялото ви тяло изпълнено с божествена любов и блаженство? Представете си малката земя пред вас и осъзнайте вашата сърдечна и коронна чакра. И тихо повтаряйте. От сърцето на Бога, нека всеки човек, всяко същество бъдат благословени с божествена любов и доброта. Усетете добротата. Усетете божественото блаженство. Божествената сладост. И я споделяйте с цялата земя, с всеки човек, всяко същество. От сърцето на Бога, нека всеки човек, всяко същество бъдат благословени с нежност, с топлота, с споделяне, с вътрешно лечение, с вътрешна красота, с божествено блаженство и божествено единство във всичко. Нежно отпуснете дланите си в скута. Представете си златен пламък над вашата коронна чакра. Усетете качеството на този златен пламък. Усетете любовта, мирът и божественото блаженство, които се излъчват от този златен пламък. Усетете божествената сладост, божествената радост. Задръжте вниманието си там и нежно и любящо, тихо
повтаряйте мантрата Ом. Осъзнавайте интервалите и неподвижността между отделните звуци Ом. Осъзнавайте неподвижността и златния пламък. Тихо повтаряйте мантрата Ом. Нежно и любящо се върнете към вашето тяло сега. Ще се освободим от излишната енергия. Нежно и бавно раздвижете пръстите на ръцете си. Дигнете дланите на нивото на гръдния кош, обърнати навън. Представете си малката земя пред вас и тихо повтаряйте. Нека майката земя бъде благословена с божествена светлина, любов и сила. Нека майката земя и всеки човек бъдат благословени с мир, хармония, прогрес, духовност, просперитет. Благословена да е майката земя. Благословена да е България с божествена светлина, любов и сила, с прогрес, духовност, мир и изобилие. Благословен да е нашия град с мир и порядък, с духовност, с божествена любов и просперитет. Благословете хората, които обичате. Благословете вашите роднини, вашите колеги, приятели, с божествена любов, с доброта и сладост, с обич. Благословени да бъдат всички. Отпуснете нежно вашите длани. Насочете ги към майката земя и си представете златна светлина като корени, която навлиза и попива в майката земя. Ще се освободим от излишната енергия, като благославяме майката земя. Осъзнайте стъпалата си и основата на гръбначния стълб. Представете си златна светлина да слиза надолу-надолу в майката земя на около 3 метра дълбочина. Нека майката земя бъде благословена с божествена светлина, с божествена любов, с божествена сила. Благословена да бъде майката земя. Нека майката земя бъде благословена, възстановена, благословена да бъде нашата обична майка земя. Към Върховния Бог благодарим за тези големи велики благословии. Към Божествения Баща, Божествената Майка благодарим за Божественото блаженство, за безценните благословии. Към моя духовен учител, към всички духовни учители, към Махатма Чуаков Си, Бодисатва Мейлинг, към всички светци, свети ангели, духовни помощници и особено към ангелите на любовта и към всички велики същества. Благодарим ви за тези благословии. Благодарим за преживяването на любов и божествено блаженство. Благодарим с пълна вяра. Благодарим
Благодарим, благодарим. Така да бъде, благодарим. Атма намасте.